Здравейте! Аз съм Димитър Марков, актьор в драматичен театър Стефан Киров – Сливен. На сцената на театрална работилница с Фомато играе своя моноспектакъл «Одисей и циклопите Дъблински» – хероическа ода по Джеймс Джойс. По обясними причини спектакълът не може да се играе известно време и затова, по предложение на театрална работилница с Фомато, всяка събота, неделя и понеделник от 17 часа през следващите седмици ще се появявам тук и ще чета с продължение романът «Одисей» на Джеймс Джойс в превод на Иглика Василева. Така че следете Facebook страницата на театрална работилница с Фомато и събитието «Акция Джойс». Приятно гледане! Господин Блум, вече на път към улица Брънсуик, се усмихна на себе си. Моята госпожа току-що получи покана за пискливо луничаво сопрано, с нос като кашкавалена обелка. Не е съвсем за изхвърляне, бива си я колкото за някой друг непретенциозен романс. Няма страст, няма власт. Ти и аз, любими мои, нещо от тоя род. И в бедност и в беда, ти си моята съдба. Лези се, гледа да се докара на то сонзи. Превзема се, пробутва ефтини номера. Та той слух няма ли, не чува ли разликата? Ама и той сигурно по това си пада. На мен обаче никак не ми се нрави. Дано поне в Белфаст го вземат. Надявам се вариолата там да е попреминала. Ами ако тя откаже пак да я вакцинират, твоята жена и моята жена. Дали всъщност не се мъчи да ми я пробута като някой сводник? Господин Блум застана на ъгъла, а очите му обходиха облепената с пъстри афиши строителна ограда. Безалкохолните на Кантрел и Кокран с различни аромати. Лятна разпродажба в Клари. Не, май продължи направо. Здрасти, Лия ще я дават тази вечер. Госпожа Бантам Памар. Искам отново да я видя в тази роля. Снощи играла Хамлет, изпълнителка на мъжки роли. Може пък той да е бил жена? Защо иначе Офелия ще се самоубива? Беднишкият папа. Колко се възхищаваше от Кейт Бейтман в същата роля. Чакал цял следобед пред Аделфи в Лондон, за да влезе. Май една година преди да се родя, 65-та, Аристори във Виена, как беше името де? От Мозентал ли беше, Рахил ли се казваше? Не. Онази сцена, за която не спираше да говори, когато старият и сляп Авраам разпознава гласа и започна да опипва лицето му с пръсти. Гласът на Натан, гласът на неговия син. Чувам гласа на Натан, който остави баща си да умре от скръп и злощастие в моите ръце, който напусна дома на баща си и изостави Бога на своя баща. Във всяка дума, Леополд, има толкова дълбочина. Клетият папа, бедничкият. Добре, поне че не влязох в стаята да видя лицето му през онзи ден. О, Боже, Божичко! Пу, дано, поне той да се е отървал. Господин Блум свиза тъгала и мина покрай измъчените подвиквания на файтунджиите. Не, повече няма да мисля за това. Време за зобане. Как можах да го срещна този маккой? Приближи се и чу как конете хрупат златистия овес. Кръглите им черни очи го проследиха, докато прекусяваше сладникавата овесена воня на конския пикоч. Техният Елдорадо, бедните будали, какво им пука? Заврели длъгнести муцуни и зобът в торбите. Нямат време за приказки. Храната им осигурена, спането също, както и скопяването. Торбичка черна готаперча се подмята унило между бутовете им. Сигурно така им е по-хубаво. Милите изглеждат незлобливи, но понякога цвиленето им може да те влуди. Извади писмото от джоба си и го сгъна във вестника, който носеше. Нищо чудно тук да се натъкна на нея. Уличката е безопасна. Отмина файтунджийската барлога. Странен живот водят тези кочияши във вечно движение, в дъжд и пек, по всевъзможни места, време и завозене, но никога по собствена воля. Волио енон. Обичат да ги почерпиш с поцигарка, общителни са. Все да ти подметнат по няколко летящи стрички, докато те задминават. И той си затананика. Лачиде дарем ламано лала лала лала. Сви по улица Къмбърланд, хлътна в няколко преки, но за последно се спря на завет до стената на гарата. Никой! Да скорезницата на Милт, купища греди, разруха и вектории, стъпвайки внимателно, мина върху начертаната дама за игра, край която стоеше и забравената плочка. Не изгоря! Надалеч от склада едно дете клечеше сам самичко, целеше се и стреляше чевръстопръсто със стъкленото си топче. Една мъдра тигрова котка премигваше като сфинкс и наблюдаваше от топлото си място на перваза. Не искаше да ги безпокои. Мохамед изрязал парче от мантията си, за да не я събуди. Отвори го. И аз някога съм играл на топчета, като ходех в забавачницата
на онази стара дама, дето обича да се облича в фини френски дантели. Зававачката на госпожа Елис и на господин... извади писмото от вестника и го отвори. Цвете. Прилича на жълто цвете с плескани листица. Значи не ми се сърди. И какво пише? Скъпи Хенри, получих последното ти писмо и много ти благодаря. Съжалявам, че не си харесал моето писмо. Защо си сложил вътре марки? Много съм ти сърдита. Бих искала да те накажа. Нарекох те лошо момче, защото не харесвам онзи другия свят. Моля те, кажи ми всъщност какво означава. Не си ли щастлив у дома ти, малък палавнико? Бих искала да мога да направя нещо за теб. Моля те, кажи ми какво мислиш за моята клета особа. Аз често си мисля за красивото име, което носиш. Скъпи Хенри, кога ще се видим? Представа нямаш колко често си мисля за теб. Никога преди това не съм се чувствала така силно привлечена към мъж, както сега, нито пък съм се чувствала толкова неловко. Моля те, напиши ми едно дълго писмо и ми разкажи повече подробности. Помни, че ако не го направиш, те чака наказание. Вече знаеш какво ще ти сторя, нали, палавнико, ако престанеш да ми пишеш. О, как копнея да те видя! Скъпи Хенри, не отхвърляй молбата ми, не чакай търпението ми да свърши и тогава ще ти кажа всичко. За сега довиждане, скъпи мой палавнико. Днес ме мъчи такова главоболие. Пиши с обратната поща на копнеещата за теб Марта. После пис. Кажи ми какъв парфюм използва жена ти, искам да знам. Мълчаливо откъсна цветето от мястото, където бе забодено, подуши изфирясалата му миризма и го сложи в джоба, до сърцето си. Езикът на цветята. Харесват го, защото не може да бъде подслушван. Или пък отровен букет, за да погубиш някого. После, докато вървеше бавно напред, изчете писмото още веднъж, като промърморваше на глас някоя и друга откъслична дума. Сърди ти лалета за теб, скъпи, мое мъжко цвете. Наказание за твоя кактус, ако не задоволиш желанието на клетата твоя незабравка, копнеща по кадифени теменуги, не по вечни рози. Колкото... Когато скоро-скоро двамата анемонно ще срещнем всички неверни, нощостъблени съпруги с парфюма на Марта. Изчете го, извади го от вестника и отново го пъхна в страничния си джоб. Анемична радост разтвори устните му едва-едва. Има промяна в сравнение с първото писмо. Дали самичка го е писала? Уж не годува, момиче като мен от добро семейство, почтена жена. Може да се срещнем някоя неделя след църква с броеница в ръка. Благодаря, нямам такава. Обичайните словесни дуели на любовта. После да се скрием зад уличните агли. По-лошо от скандал с Моли. Пурата има отрезвителен ефект. Наркотик. Следващия път се очаква да отидеш по-далеч. Лошо момче, наказание, бои се от думите, разбира се. Груб, защо не? Поне опитай. Всеки път по-малко. Продължаваше да опипва писмото в джоба си. Извади кърфичката. Най-обикновена кърфичка, нали така? Изхвърли я на пътя. Измъкнала я е някъде от дрехите си, закърфичени. Винаги носят по себе си удивително количество кърфици, топлийки и безопасни игли. Няма рози без бодли. Гласовете на дъблинското просторечие ревнаха в главата му. Двете развлечени уличници през онази нощ в Кум вкопчили се една в друга насред дъжда. Мери на гащите и глата си загуби. Какво да прави в паника се тя зачуди. Тагащите и да не паднат на земята и да не стане тя за срам горката. Тя гащите. Такова силно главоболие. Сигурно са и потекли месечните рози. Или пък цял ден е писала на машина. Напрягането на очите води до нервен стомах. Какъв парфюм използва жена ти? Откъде й е хрумнало пък това? И да не стане тя за срам горката. Марта Мария. Виждал съм някъде тази картина, но не си спомням от стар майстор ли беше или фалшификат за пари. Той седи в тяхната къща и говори таинствено. И двете уличници от Кум бяха се заслушали. И да не стане тя за срам горката. Нежна вечерна нега, стига митарства, време за отмора и несвяст, притихнал мрак, каквото дойде. Забрава, разкажи ни за чужди земи и странни обичаи. Другата сделва на главата, приготвя вечеря, плодове, маслини, студена кладенчова вода, каменно ледена, като от дупката в стената при Аштаун. Следващия път на състезанията с пони трябва да си носи хартия на чаша. Заслушала се с големи тъмни кадифени очи. Разказвай още и още и още всичко. После въздишка, блян и безмълвие. Дълга, дълга, предълга почивка. Като мина под железопътния мост, извади плика, скъса го на
Скъса го бързо на малки парченца и го разпиля по пътя. Късчетата се разтрепераха, сетне полепнаха по влажния въздух. Бяло припляснаха и притихнаха. Хенри Флауър. И чек за стотици лири можеш да скъсаш по същия начин. Просто парче хартия. Лорд Айва веднъж осребрил 7-цифрен чек. 1 милион от банката на Ирландия. Ето виж какви пари се правят от черния портер. Докато другият брат, лорд Ардилон, трябвало да сменя ризата... Да си сменя ризата 4 пъти на ден, така разправят. Кожата му сама развъждала въшки и други гниди. 1 милион лири. Чакай, чакай. 2 пенса за пинта, 4 пенса за кварта, 8 пенса за галон портер. Не, 1 шилинг и 4 пенса за галон портер. Значи ако разделим 20 на 1 и 4, горе-долу 15, точно така. 15 милиона бъчви бира. Какви бъчви бълнувам? Галони? Добре де. Пак 1 милион бъчви черен портер. Идващият влак издранча тежко над главата му, вагон подир вагон. Бъчвите се заблъскаха в главата му, талази от черен портер се плискаха разпенени вътре. Канелките избиха и черният потоп шурна навън, запени се, преля, ливна и скалните низини на равната като тепсия земя, завъртя лениви въртопи от пиячка, понесе на повърхността широколистните си цветя от пяна. Беше стигнал до отворената задна врата на църквата Всях светих. Влезе във входа, свали шапка, взе визитката от джоба си и отново я премести в кожения шерит на шапката. По дяволите, как не се сетих да издрънкам от Маккой поне един билет за Мълинджър. Някакво съобщение визеше на вратата. Проповед от негово преподобие Джон Конми О.И. за Петър Клавер и мисията в Африка. Да спасим милионите китайци. Как ли я обясняват тази религия на езичниците китайци? Предпочитат унция опиум, небесен народ. Дай им на тях ерес, отявлена ерес. Молитви за покръстването на Гладстон. Да, и това го имаше, когато бе вече изпаднал в безсъзнание. И протестантите, и те са същата стока. Покръстете доктора по богословски науки Уилям Джо Уолш в правата вяра. Буда е техният бог, полегнал на една страна в музея. Подпрял си бузата с ръка и от нищо не му пука. Пръчи си китайски тамян горят и пушат. Не е като нашето еце хомо, трънен венец и кръст. Умно го е казал свети Патрик, детелината. Китайски пръчици за храна ли? Конми, Мартин Кънингън го познава, достолепна външност. Как така не успях да го кандардисам да вземе молив хора, вместо онзи отец Фарли, дето уж приличаше на глупак, ама никак не беше. Нали на това ги учат? Няма да тръгне със слънчеви очила, целият в пот облян да покръсва чернокожия, като вземат очилата му да блещукат и унези съвсем ще ошантавеят. Но колко е хубаво иначе да си ги представи човек, насядали в кръг с издутите си бърни, почти в транс изпаднали, слушат в захлас, натюрморт, лочат я религията като топло мляко, така си мисля. Студеният мирис на свещени камъни го върна на земята. Изкачи изгладените от хорски крака стъпала, бутна двукрилата летяща вратичка и влезе на пръсти през задния вход. Нещо ставаше. Братство на единомишленици. Жалко, че е така празно. Не можеш да се скатаеш до някое момиче. Кой е моят ближен? Тъпчат се час по час. Тиха музика. Онази жена на среднощната литургия. Седмото небе. Жените обесили около врата си червени скапуларии, коленичили на пейките с наведени глави. Една групичка се е свряла току до олтарната преграда. Свещеникът върви покрай тях, мърмори под носа си и държи в ръце онова нещо. Спира се при всяка, изважда понафора, пръсва капка две във вода ли са? Заедно с нея и съвсем точно оцелва устата й. Шапката и главата й клюмват надолу. После идва ред на следващата, дребна старица. Свещеникът се навежда ниско-ниско, за да пъхне нафората в устата й, като през цялото време не спира да мънка. На латински. Следващата, очите затворени, устата отворена. Какво? А, корпус, тяло, труп. Това с латинския не е лоша идея. От самото начало ги втрещява. Приют за умиращите. Май не я дъвчат, само преглъщат. Странно хрумване. Да ядеш парченца от труп. Затова на канибалите им допада. Застана на страна, загледан в безизразните им маски, които се точеха по пътеката. Една по една търсеха си местата. Приближи се до една пейка и се спотеи в края й, прегърнал шапката и вестника си. Тези глупави гарнета, дето трябва да ги носим. По-добре шапки, скроени по главите. Бяха навред и тук и там, все още сведени глави с червени скапуларии, чакаха да се стопи в стомаха им. Нещо като мацата, същият вид хляб, безквасен, хлябовете на предложението.
Погледни ги. Обзалагам се, че от всичко това се чувстват щастливи. Все едно са им дали захар на пръчка. Така е. Нали го наричат ангелски хляб? Голяма идея се крият за всичко това и ти се чувстваш сякаш Божието царство е вътре в теб. Първите причастяващи се. Фокус, бокус, захарче, петленце. Усещаш сякаш сте едно голямо семейство. И в театъра е същото. Част си от едни и същи събития. Да, така се чувстват. В това съм убеден. И вече не са така самотни. В едно братство са. И излизат оттам доста развеселени. Изпуснали са парата. Ако, разбира се, наистина вярваш. Чудотворните цярове от Лурд. Водите на забвението. Призраците от Нок. Кървящите статуи. До изповедната старец седи и спи. А, значи от него е идвало хъркането. Сляпата вяра. На оня свят ще бъде в сигурни обятия. Притъпява болката. Събудете се по същото време следващата година. Видя как свещеникът прибра потира, побутна го навътре, коленичи за миг пред него, а изпод натруфените дантели лъснаха големите му сиви подметки. Ами ако и той си е изгубил кърфичката, няма да знае какво да направи за валията. Отзад плешиво петно. На гърба му букви. ИНЦИ. Не, ИСХ. Веднъж попитах Моли и тя ми каза, че било Исус спасил хората. Не, май беше Исус страдал за хората. А другото ли? То според нея било Исус Назорей, цар изкупител. Да се видим някоя неделя след църква. Не отхвърляй молбата ми. Ще бъда с вуалетка и черна чанта. Сив сумрак на фона на светлива сянка. Може и да е тук с панделка на шията и пак да си ги върши потайно и с кришом. Въпрос на характер. Онзи тип, дето предаде непобедимите. Ами той ходил Кеари, се казваше, да се причастява всеки Божи ден. Тук в тази църква. Питър Кеари. А, не. За Петър Клевер си мисля. Денис Кеари. Представете си само. Съпруг и баща на 6 деца. И в същото време круи заговори за убийство. Та тези води не напити много хубаво са ги кръстили. Те винаги гледат някак гузно. И работа с тях да вършиш пак същото. Все нещо шикалкавят. О, не. Няма я тук. Цветето? Не. Между другото, скъсах ли плика? Да, под моста. Свещеникът изплакна потира и чевръсто изхвърли утайката. Вино! Така изглежда по-аристократично, отколкото ако, например, гавратне ежедневния си черен портер на господин Гинес. Някоя неспиртна напитка на дъблинските Уитли, нещо като подправена с хмел горчилка или парфюмираните безалкохолия на Кантрел и Кокран. От това не им се раздава, от виното на предложението, а само от онова другото. Студен уют. Благочестива измама, но съвсем правилно, иначе щяха да си отглеждат пияници, не по-лоши от другите, дето се мъкнат и просят пиячка. Странна е цялата атмосфера в... Правилно, всъщност, съвсем правилно. Господин Блум погледна назад към хората. Няма ли да има музика? Жалко. Кой свири тук на органа? Старият Глин. О, той знае как да накара този инструмент да проговори. Вибрато. Разправят, че взимал по 50 лири на година. По 50 лири на година там на улица Гарднинър. Тогава гласът на Моли беше в страхотна форма. Стабат матер на Русини. Преди това проповедта на отец Бърнард Вон. Христос или Пилат. Абе, Христос, разбира се, ама няма за това да ни държиш тук цяла нощ. Музика искат хората. Тропането с крака отихна. Муха да бръмне ще се чуе. Казах и в този ъгъл да пее по-високо. Усещах вълнението във въздуха препълнено. Хората зяпат нагоре. Квис ест хомо. Част от тази стара църковна музика е прекрасна. Меркаданте, 7-те сетни слова, 12-та меца на Моцарт, Глория. Тези папи едно време май много са си падали по музика, изкуство, по всевъзможни статуи и картини. Ето и Палестрина. Добре са си папували. Здравословен живот, псалми по час, после отбрани малки ликьори, бенедиктин, зелен шартьос. Но това, дето все още са настоявали да им пеете внуси в църковния хор, това май е вече прекалено. Що се гласят това? Ами да го сравнят с техните собствени мощни басове, големи познавачи. А ако след това започнат да не чувстват нищо, пълна апатия, нищо не може да ги развълнува. Освен това и тлъсти дипли от дебела плът, нали така? Лакомията ги гони, високи тънки крака. Кой знае? Евнух, един кахър по-малко. Видя как свещеникът се наведе, целуна олтара, след това се обърна да благослови паството. Всички се прекръстиха и станаха на крака. Господин Блум се огледа край себе си, после и той се изправи, хвърли поглед над свалените шапки.
Станаха, значи, заради Евангелието. После всички коленичиха, а той тихичко се сви на мястото си. Свещеникът излезе от олтара, като носеше онова нещо в ръце, и двамата с момчето помощник започнаха да си разменят реплики на латински. После свещеникът падна на колене и взе да чете от требника. О, Господи, наше прибежище и наша сила! Господин Блум източи шия напред да чуе думите по-добре. На английски подхвърли им кокала значи. Спомням си бегло колко време мина откакто не си влизал в църква. Глория и непорочното зачатие. Йосиф, нейният съпруг, Петър и Павел. Много по-интересно е, като знаеш за какво става дума. Съвършена организация, неща и дума, работи като по часовник, изповеди. Всеки иска. Добре, всичко ще ти кажа. Покаяние, накажи ме, моля те. Това е силно оръжие в ръцете им. Повече отколкото могат лекар или адвокат. Жените, те пък си умират, те пък умират за това. И тогава аз шушу-мушу, а направи ли бла-бла-бла-бла-бла-бла. И защо го стори? Поглеждат бенчалната си халка, вглеждат се в нея да намерят извинение. Стените на шептящите сводове имат уши. И тогава съпругът научава с изумление, че и Господ обича да си прави шегички. Но ето я, излиза, повърхностно покаяние, сладък срам, на коленете пред олтара. Аве Мария, Пресвета Богородица, Владичице, Майко, Дево, Цветя, Тамян, капещи свещи, скриват засрамването, а не като жалките имитации в армията на спасението. Сега пред вас ще говори една покаяла се проститутка. Как открих Бога? Ония в Рим трябва да са големите поглавци, нали те командват парада? Ами как само умеят пари да трупат, завещания да изсмукват. На моя енорийски свещеник за времето, когато ми беше мълчалив довереник. Еди колко си молебена да бъдат отслужени за упокой на душата ми, при вход свободен. Манастири и метоси. Свещеникът в Фармана щял да изолира свидетелската ложа. Никой да не си въобразява, че ще може да го изнудва. Той има готов отговор за всичко. Нашата свята майчица църквата заслужава свобода и възхвала. Докторите на църквата. Те са предначертали цялата нейна теология. И рече свещеникът: Блажени Михаиле, Архангелю, пази ни от беди и дрязги, бъди наш закрилник срещу злодеянията и уловките на лукавия. Нека сам Бог го възпре, зато и се молим най-смирено. А ти, о принце на небесното воинство, с Божията помощ хвърли сатаната надолу в ада, а с него всички други зли духове, дето са плъзнали по земята и душите ни покваряват. Тогава свещеникът и момчето се изправиха и излязоха. Край. Всичко свърши. Жените останаха да се помотаят, да си изразяват благодарността. Трябва да побързам. Сега е ред на брат Бъс. Сигурно с дискоса ще се появи. Платете своята великденска дан. Изправи се. Добър ден. Тези две копчета на жилетката през цялото време ли са били откопчани? Ах, на жените, как им харесва това. Иначе се дразнят. Защо не ми казахте по-рано? Никога не казват. Ние пък напротив. Прощавайте, госпожице, имате съвсем мъничко косъмче, пухче. На полата отзад шлицът де ви е отворен. Изникнал пак под лунните лъчи. Въпреки това ни предпочитат небрежно на спретнати. Добре поне, че разкопчаването не се случи по-на юг. Продължи по пътеката между седалките, като мимоходом се закопча дискретно, озова се пред главния вход, излезе на светло. Застана за миг с невиждащ поглед до студения черен мрамор на купела, да изчака, докато пред него и след него двама вярващи потопиха с кришум пръсти във вялите вълнички на светената вода. Трамвай. Този върви към бояджийската работилница на прескът, вдовица на вдовишкия траур. Забелязаме, защото и аз съм в траур. Сложи си шапката. Толкова за сега, ще продължим утре. Бъдете здрави, благодаря ви!